Mucho más. Sí. Yo creo que sí. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и днес с приятелката ми Габи, благодарение на OZombieG ще отворим 10 пакета с общо 50 стикера за световното първенство през тази година. Фокус. Камера. Освен това, с всяка първа поръчка, която направите, без значение на нейната стойност, ще получите безплатен албум за световното. А линк към стикерите пък може да намерите долу в описанието. Ето че и аз съм получил албум бонус. Обаче на мен не ми трябва, понеже заедно с нея събираме в един наш общ, в който сега ще залепим и тези 50 стикера. Така, понеже ще бъде малко сухо, ако просто започнем отварянето един по един на пакетите, затова тя ще си избере 5, аз ще си избера 5 и ще видим после кой има по-яки карти. Хайде, избирай! Uno. Dos. Трес. Четири. Натам не ги знам. Пет. Добре. Пет за нея, пет за мен. И е време да започнем с отварянето. Понеже реших, че ще бъде по-яко първо аз да си отворя пред вас моите пет пакета и да видим какви стикери ще ми се паднат, без тя да знае и след това да ги сравним. Затова сега започвам с отварянето на първи пакет. Да видим какво ще има в него. Така. Охо! Падна ми се Кадиндия е. Оле, боже, какво име. Така, това е първата карта. След това имаме. Оу! От Япония Шинджи Оказаки. Майко мила. Така. С японци, корейци и китайци няма да събера много яки стикери. След това имаме Даниел Субасич. Този пич. О, Джошуа Кимич. Този пич ме кефи адски много. И след това имаме Владимир Стойкович. Късаме вторият пакет. И в него имаме Орибе Пералта, който е мексиканец. След него Ахил Ди Мария. Охо, това е добро попълнение. И без да исках, взех две карти и познайте кой ми се падна. На Египет фараона Мохамед Салах. Аз съм на Египет фараона. Така. След това имаме още един египтянин, който е Есам Ел Хадари. Бум. И имаме Кендъл Ластън, надявам се да го прочетох правилно, няма значение. Важното е, че ни се падна Мохамед Салах. Във втори пакет имах късмет, да се надявам и че в трети ще ме последва същото, нека видим. Следващата карта е на мексиканец Очоа. След него имаме Диего Рейес, който отново е мексиканец. Леле, аз събрах целият мексикански отбор. Имаме от Корея Джанг Хюнсо. И, опа, отново съм фанал две карти без да искам. Фидел Ескобар. Олеле, Пабло Ескобар. И завършваме с белгиецът Ян Вертонген. Продължаваме с предпоследен четвърти пак. Боже мили, в трети нямах късмет. Да видим дали ще успея да дособера мексиканският отбор. Ами не за сега. Падна ни се Дъглас Коста от Бразилия. След това имаме от Дания Квиц, Руснак Алан Загоев, боже мили, от Нигерия Моузес Симон и накрая завършваме с колумбиеца Давид Оспина. Ами ето че стигнахме до последният пак. О-о-о! Имаме легенди! От 1966 година, Англия. Уху! Фокусирай. След това имаме от Япония Томоаки Макино. Отново от Япония Майя. Боже мили. Това не е ли малко женско име? Майя Йошида. След него имаме Салем Оу Досари. И завършваме с бразилецът Алисън.
Така, понеже нея беше срам като за първи клип да говори сама пред камерата, затова просто си отвори картите без аз да ги гледам и сега ще ги видя. Така, имаме Матиас Вецино от Уругвай, надявам се правилно да му произнесох името. След това имаме Кристиан Рамос, следва Адолфо Мачадо, Хавиер Ернанес, о, добро попълнение, Серхио Бускетс, ау, боже, завиждам ти. Имаме отборът на Япония, аз ви казах, ще съберем целият японски отбор. О, не, Марсело, майко, като гледам тя има по-добри карти. Имаме и Наим Слити от Тунис, след това Неманя Матич, Кристиан Стуани, Огеню Онази, Данило Перейра, Салио Кис, след това от не знам си коя държава, Хаким Зиеч, Джоао Марио, Стадион Самара, доста разнообразни карти за разлика от моите. Исак Телин, Димитрий Комбаров, който е от Русия, Кристиан Куева, Томи Юрич, Франк Фабра, Франциско Калво, Адам Лалана, олеле, от любимият ти отбор, смъртна резерва. И завършваме с Осман Дембеле. Ами, колкото и хубави карти на мен да ми се паднаха, за жалост нейните изглежда, че са по-добри. А сега е време и да залепим тези стикери в албумът. Face to face I found my pain beneath the lies and broken dreams. Lost the love I had in me, it tore me apart, fade away. I felt so lost but I held on to what I had. For what it's worth, if you feel in love, just know that you can, yes you can. There's life in love that you hold, rise above and let it glow. Just know that it's never too late. Последен стикер! Опа, залепи ми го на ръката, бе, ти искаш. Оф, откъде е? От Япония? Или? Не. Колумбиец. Преди да завърша с това видео, искам да ви покажа отборът, в който имаме най-много играчи. Това е отборът на Мексико. Искам вие долу в коментарите да ми напишете от кой отбор имате най-много играчи. Освен това, ако това видео ви е харесало, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Не забравяйте, линк за стикерите може да намерите долу в описанието и боли, че гледахте. Бай-бай!